Вълтовчет Гого и днес ще играем на Fortnite Battle Royale. И преди да започнем, само да ви кажа, че трябва да стошите лайк бутона, да се абонирате и с камбанката, за да получавате известия, когато кача много видео, което не знам кога се бъде. И на това видео искам да стигнем 50-100 лайка. Ако го направим, ще кача ново видео на Fortnite с Гошко. Ако изобщо може. И нека да започваме.